Social Club-а. А, лека берзъркър, берзъркър. Абе, какво е това? Какво е? Какво е това? Чай, ти са от кои си? Аз съм The Runner, ти си от... А ти трябва да ме пазиш! Значи ние тук сме хора, дето ме пазят, аз трябва да откавам това чудо. Оф, аз тръгнах на грешна посока, шит. Добре, нищо. А, имам бомба, ако сваля под определена скорост, това гърми. Вие трябва да ме защитават от другите, да не ме блъскат. Ага. И това се редуваме, така. Айде, бомбата е задействана, имам 3 мили. А, карай по-зад мен, пред мен няма как да ме пазиш. А, о, о, окей. Така. Okay. Пазиш камиона, блъскаш другия отбор. Добре. Mm-hmm. Как е Муцан? Добре. Пичове, до 3 часа ще караме Eurotruck. Fully modded. Много яки работи има. Те ме питат, Шадоле, да кача видео с модовете си, защото имам 50 на мода. Проблема е, че като сменят версията на играта и всичко, сещаш се, брате, да качвам много видео. И е пълен, пълна простоти. Оу. Идват. Идват, братле, има лак зад нас. Бата Осама е зад нас, момчета. Аз обаче ще мина по срещното, защото... Get fucking cucked! Идват, идват! Идват! Взе го това завой. Гам. Ами, още 2 мили! Леле, Идват! Шадоле, идват! Има две коли, които ги държа. Толкова съм некадърен, да, братле, че не мога ме минат. О, братле! Това е брутално! Това е много яко. Проблемът е, че има още доста път. Кога пак ще правиш отива зеления мет. Между другото, и аз ще си слагам green screen. Fuck this shit. Писваш сам с green screen legit. Идват. Килерчето. Като аз мога да си ги блоквам по някакъв начин. Oh my fucking. О, бутат ме! Бутат ме! Човек! Ужас! Врато, помирам. Момчета, ще бъдем истински такова и ще караме отвътре. Край! Не! Скорост! Добре, жив съм! Трябва ми много хелп. Много хелп ми трябва. Добре. Не мога, трябва, не знам как да обърна. Не мога да обърна. Пак, лошо. Аре бе. Някой трябва да го пута, това не мога да обърна. Човек, не трябва да спирам. Давай. Пазете се. Трябва да обърна. Добре. Тук пълен лах стана. Трябва да обърнеш ли? Да, защото пътя е на там. Зле, колата ми е на пълен лах. Така. Добре. Живи сме. О май фукин гъд. Добре, колата ми защо е такава? О май фукин. О боже. I need help. О, не бутай ги на майка им гъза! Ебай, да ме ме бутат! Мъча го, шок дърче! Мъча го! Добре, мерси! Давай, братле! Айде, бегам тук! Yes! Не, разкари се! Шет! Не мога! Добре! Добре. Почи съм там! О! Пак! Не мога да ме блъстъвиш, гове! Мартинка! Оу май фукинг гад, брата! Някой няма ли хелп? Леле! Леле, мале! Придържам се! Леле, мале, прати ме в... Не! Лошо! Човек, гърмия! Край! Не! Човек, ама тут... Няма. Никой не ме пазаше. Бабо, изобщо не ми звъни. Ще паза тихо на комшиите, бате. Да го... Как ти да? Добре. Няма. Той ме буташе сигурно не знам си колко време и накрая. Са ние трябва да ги убиеме, нали? Ами да, са ние ги бутаме. Стегнете се. Така. Аз вече разбрах къде трябва да се достави, така че мога да тръгна директно на там и да го блокирам. Проблемът е, че тоя рейс... Чух! Ама за какво ни е? Кой ще осиновяваш? Започнал си работа ли? Каква работа, бе, Майас? Уху! И фак, фейл.
да мине напряко и се завъртя колата. Добре, то пич мина по другия път, който е май по-бавен. Защото аз минах по магистралата. Пичове, мерси за лута, не мога да го прочета сега обаче, защото трябва да дам резко на това бушче. Той пич е му много трудно да мине. Опа, просто да разтъжелявам. О май гад. Стефчо, не мога да те добавя, защото Shadow го гледат 1000 човека. Няма как да стане, братле. В смисъл, няма как да те вкарам в игра. Ей. Бейам. Някой да спре бушчето. Някой да спре бушчето. Паса. Добре, тия пичове, аз се погрижа за тях. Ау. О! Току-що пребах някой от моите. Усети. Ох. Тебе ли те преба? Не, мене отдавна някой ме преба. Гумите са ми криви като... О, човек, ако... О, oh, май... Човек, колата ми е точка като девственица, свити крака. Добре бе. Леле, усрах всичко. Човек, това си измъква. Добре, че може да си купя GTA 5, между другото в момента е много ефтина в Steam. Проблема с мен е, че аз имам всички игри, които са на сейл. В смисъл, буквално имам всичко. Нямам почти много малко игри ми липсват. Проблем, той е нещо много забърза. Давай, настигате го. Shadow, извинявай, че те пребаг, брат. Не бе, не си мен, някой друг си пребаг. О, май! Дайте, пушчето. Добре бе, ние не мога го блъснеме то, бе, брат. Да бе, то, това е много здраво. Трябва някъде да го изпратим в чукарите. Не, но бе, добре, бутнахте лекичко. Дал ти спиче. Добре, да, всички сме зад него. Да, дай. Проблема е, мале, това не трябва да минава, човек. Това не трябва да минава, това мине ли го край. Не, стълпа, а фак! Шит! Еко видях. Бутнете го там, там мен ме бутнаха, трябва и него там да го бутнеме. Днес те видях, тупница! Козичка, мерси за чиера! О! Е, така, дай. А така, дай, тежко. Леле. Монстър, дай бави! Се справиш ли? Не! Човек, не трябва да минава този завой, защото за този завой е края! Давайте, блъскайте! Йес! Вземи, брато! Вземи, братле! Ще гръмне! Йес! Копале, разцепихме го! Раунд винър. Винаги съм бил добър в това да преебавам хора. Винаги. Сега да видим дали ти си шофьора, защото мога да се падне всеки. О, бате. Пръснах го! Да плиси бе, мой. Айде. Здравей, Хайпер. Здравей, мен. О, пичове. Да, знам, че мога да респавам, обаче. Мога да джойнете по мене. Аз между другото, пичове, избягам да играя GTA, защото няма с кой да играя. В смисъл, реално погледнато... Пак съм аз рейса чията. Гаден рейса джиелата, това е съдбата ти. Най-вече са отборниците ти. Аз съм си преебал с отборниците. Е, малко го преебах, де! Някой умре в това. Опа, шефе! Какво ставаме, ти ли не тръгна? Да. Не. Подобие е да си купя на диск или от Steam. Вземи си от Steam. От диск, ти пак го въвеждаш от Steam. В смисъл, аз моята е Rockstar. Джастплея ми я подари. Ще го направим. Този път го правим. Давай. Давай. Ама този коремен пускай отзад. Ще е яко. Якото е, че това чудо е бързо. Не знам с колко карам, обаче с над 100 мили май. Не съм сигурен. Защо те колко време не си играл с Ада или с Енторма ми, не знам. Доста. Така, вече 2 мили. А така, стойте така тримата, да не мога да обича да блокират. Момчета, много е важно да стоим един до друг. Да блокирате пътя, а така, леле! Имам си бати бодигардите. Един я проби! Капетова! Един я проби тежко! Не! Човек, капетова! А то се... Майко мила! Добре. А, един обаче излезе, човек, един излезе, не знам кой е. Марти! Пак ли Марти, бе? Марти преди май ме прецака са пък. Опита се ме прецака Мартич. Марти, разкари се.
така. Браво, монстре, браво, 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 браво. А така. Он феста беше уникален. Колко рунда, не знам Стефче колко рунда е. Ми, 2 или 3 е. Опитвам се да го прецакам сам, обаче. Не. Добре, настигате го, това е добре. А той пицан се прецака. Остава миля и 44, мале, близо сме. Голям пици, мерси, лов за теб, мен, месечира. Давай. Ти ли си зад мен? Не, монстр. Аз ги оправям тук, брат, не чакай се. Правим го. Газ. Мале, давам да пи. Идва един. Да, убива Shadow Boy-чо. Идва, камбеле! Идва! Фак! Пръстигам. Не, нашия изхвърча! Добре, жив е. Човек по-малко от миля. Така. Оу, един се засил обаче. Един рязко се засил. Ауш! Марти, той дете преди ме цък. Добре, спряхте го. Идват, пусна ги. Ле. Леле, двама са! Леле, путат ме! Не! Минах за воя! Право напред! Да. 0,3 се! Дай брато! Дай! Монстър! Блок! Готово! О! Fucking shit! Айде! Yes! Айде! Така. Ево момент. Това ми е любимото яко набиращо. Мерси. Лов за теб така. Леле. Final round. Speed Monster Twerk беше това. Тежка вена, бат. Нали каза, че няма да играеш GTA, бе? Ами аз с Shadow искам да играя. За парите, бат. Хаштаг за парите, момчета. Easy. 850 билера вече. Не си много красив, братле, и теб се подлъгват, сещаш ли се, след това си тръгват, брато. И при мен е така. Ама при мен никой не идва, за да си тръгне. Капа, Вулфичан, хаштаг селаут за парите. Катавайте, мале, са черните коли, братле, като некои лутост. Аз съм най-добрия в това да преебавам хората. Къде скачаме всички? Най-вече моите. Уху! И да се преебавам сам също така. Усетих, че някой да забава тя. О, тия пичове, гледай какво са направи, тия тръгват директно срещу нас. Ей, това ме се печелно. Добре, тия си мисля, че ако... Отиде, братле, отиде. Така. Ей, мантинела. Бързо! Отиде! Спряхте ли го? Еми... Не, ама... Почти. Аз се опитвам да дойда по най-прекия път. Е от тука. Защото там ме блокираха. Добре, ще го засека. Тука няма кой да ме спре. От черния път съм отстрани, виждаш ли му отясно? На картата. Да, виждам. Ако не го спрете, вие идвам. Така. Добре, тук съм. О! Изи! Мачуина! Изи! Пизи!